Здравейте, приятели! Виждате, се намираме в асансьор, където ще трябва да шпакуваме тези участъци. То е малко гнусно да ги пипам, обаче това е положението. Сега, само да кажем, ще шпакуваме тук, от тук до тук, където е мазелката. Тук желязото няма да го шпакуваме, защото обикновено от вибрациите се пука, пада и се разваля. Тук трябва да се бойди с боя. Виждате положението какво е на асансьорите. Не е никак добро. Така че захващаме се за работа. Материалът е бяла циментова шпакловка. Вода слагаме предварително и слагаме от материала. Виждате, че се получава запрашаване, зато и с маска работите. Сега получава се ето какво. Материала не взима водата веднага. Това е, защото тази шпакловка е по-скъпата и има такова свойство. Разбъркването става тук на ръка. Обаче се изчаква малко. След една минута бъркане положението е такова. Ето, почва да поема водата и не слагайте пак вода, защото ще стане рядко. Просто трябва да се поеме водата. Ето какво се получи. В случая има нужда още от малко вода, но малко. Не много. И по този начин става разбъркването на материала. Винаги взимайте предпазни мерки. Очила също е хубаво да се ползва, особено като се работи с аглошлайф. Тук маските са задължителни, приятели, защото виждате всичко е химия, прах, цемент и дори нещо се вдишва и влиза в гърдите. Също работно облекло, ръкавици може също да ползвате. Може да се слагате и колан. И на течение никога да не работите. Изпоти ли се човек, веднага да се преоблече. Дарете един лайк и се абонирайте за канала. Младите хора да се пазят, защото не са за един ден и не са винаги да си млад. Идва момент, когато човек устарява. Ето вижте материала. В момента е гъст. Той не е готов за шпакловка. Сега какво ще направим? Ще сложим малко вода, но не много. Малко, за да не стане рядко. Така че преди всичко, тук долу също стереопорче. Най-важно е здравето. Като си пазите здравето, ще работите дълго и с удоволствие. Слагаме още малко вода. И материалът е почти готов. Ето. Може да се покаже вече, да се види истинския материал, какво ще стане. Ето как той вече доби хомогенност. И вече може да се работи с него добре. Не бива да се прави рядка чорба. Да, по-лесно се нанася, но губи здравина и сила. Тъй като това е много скъпа и качествена шпакловка, тя залепва навсякъде. Можем да махнем маската. Вече няма запрашаване, така че върху основата, независимо, че беше много неприятна и гадна, ще залепва и никакъв проблем няма да има. Не е нужно бетон, контакт и такива неща. Просто с шпатулката минавате, ако има бабунки, да се махнат, да ни надуват. И започваме работа. Само да кажа, готовия материал може да го оставите няколко минути, да поемат съставките и отново да го попребъркате. Затваряме шишето. Тук също, като се работи на такива по-малки участъци, където се бърка по-малко материал, като си вземете материал от торбата, се слагайте в нейлонова торбичка и я затваряйте и по този начин материала си държи качеството, не поема влага. Ето е материал, вижте. Ето го. Вижда ли са хубаво тук? Ей, това е. Не трябва да е по-рядък. И започваме работа. Сега тук, ако искате, може да сложим тиксо.
Все пак да ни изцапаме, макар че то толкова е мръсно, приятели, че направо нямам думи. Не знам какво да кажа за общата собственост. Обаче 2023 година такива състояния на асансьорите според мен е лоша работа. Сега, взимаме материал и почваме да шпаковаме. Ви ще кажете, бат Сашо, ти армировката забрай. Не съм я забрал, приятели. Армировката ще я сложим над тази шпаковка. Хубаво е така да се направи, за да може да има една добра основа и да няма проблеми после. Тоест, ние първо ще шпаковаме. Асансьора автоматически се връща след като седи няколко минути така. Трябва да внимава. Когато работи в такива места, трябва да се внимава. Ей го, пак така прави. Да, няма да е много лесно, затова че, трябва да се внимава. Сега. Не, тук го направихме. Някой да изтегли нагоре. Когато се работи в асансьори е така, не е много приятно, обаче това е положението. Насякъде е така, приятели, вижте. Ще починем малко. Така, слязаха хората. Може да се нагласим колкото ни е удобно и да се продължим да се шпаковаме по този начин. Дупчиците се запълват. Сега някой може да каже, няма нужда от армировка. Няма, обаче някъде пък е пукнато. И за по-добра сигурност, приятели, нека да го армираме. И сега, ей, тук малко остана. И така. Сега. Виждате, че не отива много материал. Нормално се работи. И се шпаковаме внимателно. Също може долу да поставим нещо, ако се съмняваме, че ще отцапаме асансьора, да се сложи нещо. Сега. Ей, тук има малко. Не трябва да бързаме да се работим. Трябва спокойно. Сега. Да, малко задушава. Тясно пространство, влага. Имайте предвид, приятели, че строителството си е тежка работа. И все по-малко хора избират този занаят, как да кажа. Едно време имаше повече желаещи, сега никой не ще да се занимава с строителство. Това е положението. Хора има, майстори няма, работници няма, няма кой да бачка. Сега, приятели, слагаме мрежата. Да. Там не забравих малко, да. Чакайте, оператора каза, забрал съм. Да, не е проблем толкова, не е проблем, ама нека да го направим както се прави. Добре. И полагаме мрежата, казваме, и ръкавици е хубаво да се ползват. Опа. Защото всичко изгаря кожата на ръцете. Ето какво се получи. Добре. И сега се го набиваме по този начин. Тук малко трябва да дигнем малко нагоре. Да. Чакай се, че го... Сега, какво забелязваме? Стои на чертички. Слагаме пак материал. Ето го. И продължаваме с паковане. В
пъти ще бъде по-добре от както беше. Въпросът е дали ще се задържи, дали няма пак да го нацапат хората, защото и нещо е нацапано от хора, не от животни, а от хора. Хора, които са влезли да живеят 77-ма година, 78-ма и според мен не са правили нищо така, никакъв ремонт, което е много тъжно, но факт. Ето тук е бълчето. Това е положението, приятели. Хубаво е да се мини и още една ръка за допълнително качество, обаче зависи какво се търси. Като ти кажат добре е тъй, оставай го и майстора няма какво друго да направи. Като иска клиента толкова, остава са толкова. Иначе трябва да се удари още една ръка, за да е идеално. Защото иначе вижте как леко остава лекичко личе. Вижда ли се тук как остава? Ето. Ето материал. Продължаваме по същия начин. Хубаво е да се избира време, когато няма много хора, за да няма проблеми. После, като се мине още една ръка, то тук не важи и нещо, обаче ако искате, може да го минете с гъбичка, като с пердашка лекичко, така леко-леко, като е нанесен материала и я изтегля, става абсолютно идеално. И така да го се остави, нали, пак е добре. Просто с една ръка толкова се получава, приятели. И да внимаваш, и да се опитваш, това е. Не става по-хубаво. Понеже не е равно, виждате как прави чертички. Това е проблема. Тук горе добре ли, че аз не го видях. Нека да станем да видим как е. Да. Добре. То на времето, като не е направено хубаво, поне сега малко от малко да го оправим. Ето. Зануляваме го тук. И въртаме така. И може да се каже, че е добре. Минаваме надолу. На коляното пак стереопорче слагаме. Ето. И това е, приятели, виждате какво се получи. Хубаво е да се удари още, не, това е черничко, сиво е, не е такова. Хубаво е да се удари още една ръка, ама тук казват хората няма нужда, зато и отцепваме тиксото. И така, значи общата работа се прави по възможност винаги най-евтино. Вижте какво е положението. С тези човека видяхте какво са, как става, приятели. Сега казахме по принцип за супер качество, утре трябва да се мине още една ръка.
Но тъй като хората, виждате как живеят, кое е положението и не желаят да е по-хубаво и по-добро, целта е, казахме, да стане възможно най-евтено. Материалът компромис с него не бива да се прави, по-евтеното е една ръка с замрежване и това е. След това, приятели, може да са бойдиса или ако останеш, остане тъй беличко и това е. Може да ударите един лайк, да се абонирате за канала на Брат Сашо, ако сте доволни от видеята, а който желай да подкрепи канала, да натисне и бутона Thanks. Знаете, че ние нямаме рекламодатели и правим всичко възможно да показваме хубави неща, които са от полза на хората. Мисля, че и това видео ще е едно от тях. Довиждане и до нови срещи, приятели. Чао!